Няма да издържиш и 24 часа в средновековието и сега ще ти кажа защо. Добре, в средновековието всички пиели бира, по 8 чаши на ден, дори децата. Защото водата била толкова мръсна и водила до толкова много болести, че е по-добре да не я пиеш. Хлябът също така често бил заразен с гъбичка, която предизвиква халюцинации, усещания за горене отвътре и гърчове. Ако това не те убие, определено ще го направи законът. Имат някакви подозрения, че си направил нещо, тогава ще те кара да държиш метален, нажежен прът до червено. И ако до няколко дни раните ти заздравеят, без гной, честито, невинен си, но ако това не се случи, си виновен. Подобна ситуацията била и с водата. Хвърляли те в река завързан. Ако потънеш, си невинен. Удавиш се, но все пак умираш невинен. Но ако не се удавиш и успеш да се измъкнеш и да излезеш на сушата, тогава определено ще те убият. За тях водата била чиста и отхвърля виновните.